Еми, подкрепа и консултантство на и реализиране на проекти, свързани с кратко земеделие и компостиране. Фундацията стартирах 2012 година с родни с съмишленици. Основната ми идея беше да се създадем пространство, което устойчиви практики да практикуваме, да развиваме, да показваме. Мене ме инспирира. Бях на една работилница, построихме къща от рециклирани материали основно. Артшип е концепцията, като тя е на един американски архитект. И така, и за да мога да показваме тези неща по-добре на българските на българското общество, искаме да направим в Пожарево такъв голям проект, който да е на 70 декара и да има сгради, земеделие, култура, всички аспекти на устойчивото развитие. Да, не се осъществи, нямахме капацитет за това нещо, беше много над това. И се фокусирахме, направихме карта в сайта ни, която е за екообщности и е на преливиот ли, понякога път общността е по-активна, понякога път не е толкова. Имаше един период преди 7-8 години, когато така доста земля дейността ни, само картата поддържахме, някакви малки, минимални подкрепи на други проекти за устойчиво развитие. След това се включиха към нас две дами, които са градски експериментариум и с компостиране. Също време аз почнах да се занимавам много активно с градско земеделие и фокуса на фундацията стана се измести в посока градско земеделие и компостиране. И в момента сме така, търсят ни много в София и в страната с тези две теми. Ими изграждане на подпомагане или изграждане на градини, като последните две години станахме част от инициатива за развитие на градското земеделие, това беше 5-6 години вече и работихме за изграждане на няколко градини, т.е. основно една градина изградихме и още няколко подкрепихме, след това изградихме и още две градини в училища, пак сме подкрепили други градини, също така работихме по нормативната база в София да се промени така, че да бъде по-лесно, защото сега може да се няма пречки да се гледа градско земеделие, но няма и то не съществува в наредбите на Столична община и като нещо го няма в наредбите на Столична община, администрацията много трудно взима решение да го подкрепи, въпреки че го има в визия за София, има един голям документ, който е дълго време разработван и там има градско земеделие. Ние бяхме една от организациите, които си партнирахме да случи това. Също така работихме с общината да се случи една карта с потенциални общински терени, които стават за градско земеделие. С София план работихме за реализацията на това нещо. Това е общинско предприятие. Ми голяма част от проектите ни изискват хората да работят, да се работиме за кауза основно и в свободното си време работиме. Някои проекти се финансират през мисля, че през Столична имаме някои нещо малко сме печелили. Имаме проекти, които партньорски организации примерно искат да направят някъде градина и те осигуряват материалната база, пък ние партнираме с ноу-хау. Иначе имали сме, примерно с един мол работихме, където правяхме лекции на различни теми устойчиво развитие. Там те си ни плащаха пари като лектори и нашата оговорка вътрешна е, като има такива поне 10%, обикновено 20% от това, което се взима като хонорар, да остане за фундацията. И така генерираме пари, но като на мускули, но основно е на мускули.
просто ме интересува устойчивото развитие и това да живея в една чиста среда и да оставя след себе си по-чисто, а не по-мръсно. Да. Ако... Знам, природата ме е инспирира, може би.